жужуберка. Баш си жужуберка, пухкав гъс. Надупила си се и уши. Ще от тази страна не я виждам хубаво. Ма каква е готина опашората? Капи се. Ага. Гледай как си яде, бе. Като пич. Ама нарочно не идвам, за да не я оплашим, защото сега ще шумнеш. Нарочно искам да я накарам да мръдне повече. Знаеш как я бели? Фанала и като картофобелачка я прави. Ела тук ще видиш точно от към мене. Много е добра. Нали ще я снимаш? Не бе, аз съм я пуснал на видеоклип. Айде, сега си скрия. Тук я виждам по-хубаво. Чуваш ли как? Чувам я как го люпи. Много е готина. Много порито го